Здравейте хора, не забравяйте фен среща. И аз съм тук, by the way. Да, след малко, буквално след малко в 6 без 20 да ни взимат. В кино Арена София, не забравяйте, аз с БГ Мищицова. Аз ще фен бъда там, среща. by the way. Буквално ние двам... Какво е? Ударих се. Ние И двама... досех си сам. Набих една на стената и... Шей. Та аз, аз и Кристиан и... Мищицова. Аз и Кристиан ще бъдем първите, които ще отидем там. Калян е човекът, който, нали... Колко Карайванов има рожден. Тук мога някъде, тук ще ви излезем да се абонирате тук. или тук, да. Тук. Тук ще излезем да се абонирате. Защото ние го гледаме така, но всъщност ние показваме натам, така че... Буквално, когато показваме така, ние смисля, че показваме натам. Да. А тук има да спече. Да, бе, тук някъде, или тук, или просто някъде ще ви излезе. Да. И за неговия канал на The Trivers, ето тук. И за неговия канал, може така смисъл. Ето. Очевадно е, by the way. Значи чудех се с какво буквално да снимам на фен срещата. И буквално имах... Чудих се между тези двете. Чакай малко. Чудих се между селфи-стик, камера. Но избрах селфи-стика, понеже... Аз ще снимам така нормално. Буквално хора, къде ми е телефона? Представям си, ако някой дойде просто. Да, че и това ще бъде И... Ние се... От нашия канал всички да дойдат. Взели си И маркер? плюс и от то. Взели си маркер? Не, ще вземайте. Ще взема така един баров. Забрех. Добре, телефона ми не знам къде, но да, телефона ми така. Аз буквално някакво... Буквално аз снимам така, смисъл, слагам статистика. Се пускам хора да бръш нещо. Аз съм Крис. Добре, телефон ти се не видим, бадо. Еми хора, за това видео аз ви казах, че няма да ги правя много дълги. Да, няма да ги правим много дълги. Няма да ги правим много дълги, но ще има гейминг. Не забравяйте. Както ви обещах, ето тук някъде ще ви излезне. Тук може да се абонирате за Колко Карайванов, тук може да се абонирате за The Trivers, а тук може да се абонирате за канала на Крис. Тук може да видите предишното видео на Калян. Може ли да кажа нещо? Тук може да видите предишното видео на The Trivers. После ще го кажа. Тук може да видите последния клип на Кристиан, който е FIFA. Бате, стига. Бате, аз да се изкажа. Значи, ето тук някъде ще ви излезне. Защото ви обещах да качвам FIFA и... Сторено? Да, тук ще се покаже някъде. Тук ще се покаже за абонат. Брат, по-слашка. Тук може да се абонирате за Trivers, тук може да се абонирате за Колко Карайванов, тук може да се абонирате за мен, тук може да се абонирате за Мишо и Тоцова, тук може да гледате предишното видео на Колко, тук може да гледате на The Trivers, тук моето и отгоре на Мишо Тоцова. И не забравяйте, аз съм Села от The Trivers. Аз съм Крис за Trivers. И не забравяйте, stay strong. All wrong. Peace. Чай, не мога.